Добър вечер, приятели, брати и сестри. Искам да разкажа едно свидетелство на 16 юли. Какво е станало? Значи, зет ми беше много зле. Дори докторите какво са му казали, няма да кажа, нали, както ще да е, но той не му съживееше на това момче, като разбра, нали, каква болест е. Той не може да седи от болки. Та отидоха на бърза помощ, и докторите му казаха, нали, че няма да живее, не знам си какво е такива работи, нали, но като разбрахме така, решихме да правим молитва, да се молиме. Преди това, значи аз реших да звъна на една моя приятелка, просто исках да се молиме, нали, да й кажем да правим една молитва. Но тя в този момент, тя правеше молитва с една друга съквартиранка. И тя се моли и за зет ми се моли, даже жената казала, че ама ти се молиш и за това момче. И тя казала да, защото той има семейство, има това момче. Преди това и аз като извънах и викам, ще правя една молитва, но приятели, значи за пръв път такава молитва съм правила, че съм почувствах едни тръпки, една топлина, дори почнах, очите ми се насълзиха, почнах да рева. И викам, Господ ме е докоснал. И се мина така, нали, правих молитвата и не знам, мина са, може би, не знам колко минути ще ви излъжа, някъде около 15 минути, и момичето ми звъни и ми разказа, нали, какво е станало. Че съм молила и за зет ми, и аз викам, и аз съм молих. Викам, и аз правих молитва, защото викам, аз ти звъна, но ти, нали, не ми дигаш телефона. И тя като е казала така, и аз викам, хубаво викам. Затова викам, почувствах, викам една топлина, почувствах. И тя казала, нали, че Господ не е докоснал, Господ го е изцелил, защото това момиче има и видение има. Тя в самото видение може да ти каже какво ще стане. Тя ми е казала, че той се е излекувал, че той се е изцелил. Тези думи бяха нейните, на момичето. Галя се казва момичето. И така, сега ще ви разкажа второ свидетелство. Самата аз не мога да повярвам, значи не знам прочувствие ли, какво ли беше това. Реших да правя една молитва за моята племеничка. Правих аз молитвата, нали, за нея и мина са така, нали, свърших с молитвата, мина са някъде около половин час и викам, чакай да звъна, да видя как е това момиче. И тя ми каза, Лело, вика, вика, много зле, вика, не знам какво ми стана. И аз викам, да, викам, защото викам, Господ, викам, те е докоснала, викам, и затова, викам, си повърнала, викам, и ти стана лошо, викам. И тя вика, верно, да, викам, верно, викам. Защото хора имах, не знам как да го кажа това, Цено някой ми казваше да правя молитва и да се моля, защото явно е било назор това момиче. И така ми дойде от мен, отвътре ми дойде, не знам дали от мене, дали как да го реча, Господ ли е казал това, чрез неговото дело. Той от него така ми дойде, да направих молитвата, направих. И
И аз като й разказах, нали, че правих молитва за нея, за дъщеря й, и тя вика: мале, лело, вика, стана ми, вика, наистина лошо, вика, ми стана. Направо, вика, паднах долу, вика, паднах. Не можех, вика, да седа, главата ма хвана, нали, почнах да повърна. И аз викам: да, викам, защото Господ, викам, те докоснал и за това така. Викам, трябва да имаш вяра в Господа, знаете. Слава на Бога, значи Господ ги е изцелил и нея. И затова ви казвам, братя и сестри, слава на Бога, нали, аз имам да разказвам и много работи, какво се случва и с мене преди години, какво е станало с мене, защото аз видях Стария Отец, съм видяла, Исус Христос, как видях рая, как видях Стария Отец, как седи на трона, понеже аз разказах там на едни и други хора, други братя и сестри, защото аз не знаех какво е трон от първо начало. И те ми разправяха, че това е демек бил трона, къде седи Стария Отец. И просто се изцелих как пих и от водата. Пих от водата, съм пила. Видях какво е рая. Това мога да ви кажа, братя и сестри, за сега. Слава на Бога, Господ да ви благослови всичките. За сега това е от мене. Слава на Бога. Амин.